Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в този клип на FIFA 18, където ще пробваме новото DLC, което е за световното в Русия. Преди да започва, обаче искам да ви съобщя, че в OZONE.BG FIFA 18 в момента е с 50% намаление, като може да закупите за 59 лева, независимо дали за компютър, Xbox One или PlayStation 4 или каквото и да било. А сега, да започваме! Уляля! Добре дошли! Сега тук имаме FIFA World Cup Русия, имаме FIFA World Cup Ultimate Team, имаме онлайн турнамент и кик-офф, аз ще пробвам Ultimate Team-а. Оу, това ме стресна. Това ще бъде доста яко. Дали ще успея да сгубя един добър отбор? Или отново ще имам гадния късмет да сгубя някаква шитня? Не забравяйте, това DLC е напълно безплатно! Ето че зареди, сега имате право да избирате в коя група искате да играете и освен това с коя националност. Аз ще избера Испания. Това е и отборчето, с което разполагам. След като вече сме готови, може да започваме и онлайн турнир. Ето, че намерихме опонент, както виждате, неговият отбор наподобява моя, така че ще бъдем равностойни. Сега добра възможност за мен. Какво ще направим? Пас! Изстрел! И вратарят спасява! Да му се не види и Куртуа. Не, не е далеч! Получи сега на рекошет! Старич! Стрелям! Какво беше това, бе? О боже, колко елементарна грешка само. Така. Ще успея ли обаче да се възползвам? Старич! Ох, завъртях се някакво изстрел и 1-0 в 15-та минута! Възможност за нова атака. Откривай се! Старич! Айде отново! Бум! Ех, този път не уцелих вратата. Сега. Нова възможност пред мен. Мале, това как мина, не знам. Но все пак топката остава в мен. Пасче! Пасче! Бум! И 2-0. Този пич, ако не се отказа след малко, няма да се учудя. Охо! Охо! Коп! Их, не се получи, бе! Цак! Цак! Оп! Пасче! Айде от тука, бум! Алеле, това беше голям провал. Охо, сега се заформя опасност пред моята врата, да видим. Олеле, чак да направя доспа и стрел и 2-1. Как допуснах този пич да ми вкара гол? Имам няколко минутки преди края на първото, за да отмъстим за този гол. Нека го направим сега. И не стана. Пасче. Спипаме. Стой! Така. Хоп. Айде хоп. Града. Нова опасност пред моята врата. Какво ще направи той? Да видим. Подава, стреля! Вместо аз да вкарам, той ми изравни. Няма що. Еми, свърши първото по време. Нещо не се разви накрая както исках. Той има само 3 стрела и 2 гола. Аз имам 10 от 5 и имам 2 гола. Тази града може да промени този вторият гол, който допуснах. Но няма значение. Сега ще го изтупам. О-оу. Или той мен ще изтупа. Трябва да го обръщаме. Така! А! Изненадах се! Как да станете с работа, бе? Няма влизане!
Ето сега вече! Е, сега вече трябва да я вкарам. А! Е, това ако го бях изпуснал, трябваше да се гръмна вече. Имам... колко? Леле, мале! То времето ми свърши, аз не го гледам. Трябва да вкарваме. Айде сега с тази атака да вкараме. Какво ще кажете? Така, давай старич. Надолу. Оп, оп. Центриране, леле, много назад му дойде. Дай, моето момче, тичи, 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 тичи. Центрираме. Поемаме си я. На тук, насам. Оп, влез бе. Ху! Добре, мога да си отдъхна. Каква драма само. Тези голове, които ми ги вкара, бяха пълен майтап. Еми, матча свърши. Успях да победя. Макар и много тъпо да ми вкара 3 гола. Няма значение. Така, отключих един пак. Супер. Да видим сега и матч фактите. Получавам 500 коинс за тази победа. 17 изстрела на 4. Аз направо съм го претрепал. Ето че започваме и вторият матч. Както видяхте, този човек разполага с по-добър отбор, но това не ми пречи да го бия. Оп, оп. Така, открите се, де. Не стойте статични, моля ви се. Плашите ме. Старич. Опа, каква грешка и стрел! Какво спасяване само на вратарят. Нямам подкрепа в нападение. Това е лошо. О, сега добра възможност и стрел! Мале! Ето сега, и стрел! Как ги спасяваш, бе? Старич! Бум! Това е робот. Няма вкарване. Не знам какво да кажа вече. Ха-ха! Бум! И то пък не оцели този път. О, не! Ху! Градата ме спасява в този момент, но... това беше и първият изстрел на този човек, така че мисля, че не заслужавах да ми вкара гол. Не! Няма що. Това му беше трети удар и трети за щастие. Аз го разпуках от игра. Обаче неговият вратар, както се казва, пази като за световно. Ами, ето че свърши и това полувреме. Точно както ви казах, 3 стрела, третият за щастие гол, аз имам 8, 2 точни. Мислех, че имам повече точни. Няма значение. Ами, да се стягаме и да го обръщаме и този. О, каква грешка сега тук на вратаря. Ще мога ли да се възползвам от нея обаче? Малко се забавих. Натам, натам и стрел! О, не! О, не! О, не! Можех да си вкарам и автогол по този начин. Той ми вкара! Откъде? Аз? Откъде не мога да вкарам? Я рекошет стане нещо, я вратаря я спаси. Айде да пробваме от корнер. Моля ти се, бум! Не мога да оцеля вратата. А, стигни! Не! Изпревари ме! Тук стана вече... крайно непоносимо. Човек колкото се опитва повече да атакува, толкова повече получава. Понеже спрях да ям и след това съм забравял да пусна да записвам и както виждате направих и 3-та матча, само че последният не беше записан. Няма значение, важното е, че успях да продължа, завърших равен. В момента се намирам на 16-ти на финал, което значи, че аз продължавам
за купата на световното, тъй че все още имаме шанс да спечелим. Ако искате да гледате възможно най-скоро следващата част от световното, харесайте това видео, оставете по един коментар и се абонирайте за моят канал, за да мислите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и уличи гляхте. Бай-бай!